Мъж с положителни тестове за алкохол и наркотици предизвика две катастрофи в столицата. При втория удар колата му се е забила в спрял на червен светофар друг автомобил. Водачът му е в тежко състояние в болница. Да видим обобщението от новините вчера и влизаме в разговор тук в студиото. 4:30 сутринта. Булевард Александър Малинов е празен. На кръстовището с булевард Андрей Сахаров зелена светлина изчаква лек автомобил. В този момент в него се удря друг водач. Вследствие на удара задната част на колата е смачкана. Пробите на водача са положителни, като за алкохол е 1,99 промила на 1000. За наркотични вещества е положително за употреба на кокаин. Има видеонаблюдение изградено в района на кръстовището, но предстои да видим дали са на МВР тези камери или на Столична община. Броени минути преди катастрофата водачът предизвиква и друго произшествие, от което бяга. Шофьорът и на другия автомобил изчаквал сигнала на светофара, когато видял, че към него лети кола. Леко мръднах, автомобил ме удари отзад в дясно. При което нито спря, нито нищо, продължи мина на червено. Съответно аз на аварийни светлини тръгнах по автомобила и веднага се свързах с 112. На Андрей Сахаров и Малинов имаше още един спрял автомобил на червена светлина, изчакващ, и въпросния автомобил се вряза директно в автомобила без спирачен път, без нищо. По думите му автомобилът се е движил поне с 100 км в час. Той ми обясняваше, че му се пушил, искал да си вземе цигари от колата. Не го интересуваше какво се случва. Не бил ме ударил, не бил ударил тая кола. Буйстваше, искаше, нали, пеша да се тръгне, защото автомобила му не може да запали съответно. Вследствие на удара 47-годишният водач на пострадалия автомобил е приет в спешното отделение на окръжна болница с опасност за живота. Начинът, по който е станал инцидентът, напомни за катастрофата, в която загина журналиста Милен Цветков. По сходен начин, докато изчаква светлината на светофара да светне зелено, Цветков беше ударен от лек автомобил, водачът на който също с установени наркотични вещества в кръвта. За новините на Нова, Софи Цветкова. И така, сега напряката ни линия Илия Тодоров от Асоциация пострадали при катастрофи. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. В момента, в който аз лично видях информацията за тази катастрофа вчера в София, си казах, това звучи като същия инцидент, при който загина Милен Цветков. Не знам дали да го наричам инцидент, но отново се касаеше за човек, който е употребил наркотици и е седнал зад вулана и буквално помита автомобила на Милен Цветков на светофара. Какво се случва след всички мерки, изземане на автомобили, тестове, пък организиране на мрежа от лаборатории, които по-бързо да издават тестове? Певицата Диона наскоро, слава богу, без произшествие беше спряна и тествана също с положителна проба. Изобщо употребата на наркотици, шофирайки, има ли отлив на тези случаи? Има ли страх у хората спрямо закона? Потресаващ случай, отново брутално погазване на всякакви норми, правила и законови, и морални, и каквито и да са. Наистина потресаващ случай. Не само това, което изброихте, ами и цялото обществено внимание, осъждане, говоренето в медиите. Аз не мога да си представя как е възможно в такова състояние да извършиш нещо подобно, при положение, че всеки ден се говори за това и всеки ден ставаме свидетели на какви ли не инциденти. Имаме някакъв проблем с връзката с господин Тодоров. Да, чувам ви вече. Да. Не мога да повярвам как е възможно всичко това. Сега, що се касае до мерките? Действително, тези мерки те първо очакваме да видим резултатите от тях, защото те са от малко повече от половин година въведени и това, което изброихте, да, новите лаборатории, те са изключително важни. Много пъти сме казвали, че за да имат всякакви наказания, колкото и да са строги те, за да имат някакъв ефект, те трябва да са неизбежни и трябва да са бързи. Знаем за проблема с късното излизане на алкохолни проби, кръвни резултати, наркотични проби, тестове. И да, работи се в тази посока, но все още, както се казва, колелото не се е завъртяло, машината не е тръгнала и те първа може би ще се скъсят тези срокове,
Наскоро и министъра на вътрешните работи обяви, че работи вече на 24-часови смени работят в ВМА, предполагам, че скоро и в други болници. Но за да се случат нещата, трябва първо да действително тези срокове изключително бързо да се скъсят. Друго, което спомена министъра, е, че към момента има задържани около 1500 автомобила от всякакъв клас. Ефтини, скъпи и всякакви автомобили, за които се изчаква именно тези тестове, за да може да излезе и съда съответно с присъди. Говорим за хора, управлявали над 1,2 промила алкохол или след употреба на наркотични вещества. 1500 такива случая и отнети автомобили има, които скоро вероятно ще бъдат пуснати на търг, след като излязат пробите и съответно присъдите. А какво правим? Обаче, момент само ме изслушайте. Мрежата с лабораториите за по-скоростно излизане на резултати и така нататък, иззети автомобили, добре. Какво правим обаче с всички онези, които очевидно нямат страх от закона, нямат страх от санкциите, нямат страх от иземане на автомобили? Това как? Каква е превенцията за това? Трябва тези хора да не бъдат на пътя. Когато ти си неколкократно наказан, било то осъждан, било по административен ред за такива провинения, за тежки нарушения, трябва да бъде намерен начин ти просто да бъдеш свален от пътя, преди да настъпи нещо подобно като това, което сега коментираме. Защото сега дори да бъде осъден за умишлено престъпление, така както се случи с причинилия смъртта на Милен Цветков, тъй като тук наистина случай е доста сходен, това не връща загиналите, не връща пострадалите и отделно това се случва доста късно, когато вече, както се казва, трагедията се е случила. Затова именно тези мерки, които обсъждаме преди това, да се отнема книжката, да се отнема автомобила, да се събират глобите, разбира се, и в случай, че отново бъдеш хванат в срока на изтърпяване на наказанието, да получаваш и условно, но и ефективни присъди, т.е. тези хора просто да не са на пътя, тези, които наричаме системни нарушители, джигити и така нататък, това е решението, а не след това да се чудим дали 20 или 25 години или доживотен затвор. Тоест нова законодателна промяна, която да упоменава да се изземат книжките на онези, които вече имат нарушения. Някакъв лимит да се постави. До такъв текст всъщност има. Въпросът е, че до промяната с отнемане на автомобилите се стигна точно заради това, че отнемането на книжките просто не върши работа, защото тези индивиди, които обсъждаме, те, както и вие споменахте, те просто не зачитат никакви правила и казват книжката не кара колата и си управляват след като им отнета книжката. Благодаря ви. Времето ни изтече, но от този разговор ще го продължим. Ще ви поканим да дойдете и в студиото в една по-голяма дискусия, защото очевидно има още какво да се говори по темата, след като отразяваме такива ужасяващи ситуации на пътя. Хора, които са употребили и алкохол, и наркотици, и въпреки това сядат и шофират, и правят порази, и засягат други човешки животи. Илия Тодоров от Асоциацията Пострадали при катастрофи в ефира на Твоя ден.